Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Днеска взех си от новите гланцове и ще го пробвам с вас. Ето нашия гланц. И в друго видео ще направя, имам още едни гланцове. Ето, вижте, това като сквиши. Е лепка. И това човече ми хареса. Това момиченце по-скоро. Виж, намери ми тетрадки. С тетрадки ставаш тоно с 40 листа. Значи много ми хареса. Сега нека да го пробваме. И опаковката, вижте какво е с сърца. Украсено. Дядо! Еми добре, сега ще го пробваме с вас. Блясък има. Виж сега дали може да го гледате. Че много слънце тук. Бастим, сега нека го пробваме върху моята вишня. Три, две, една. О! Страхотна работа. Много е светичък, даже се личи, че е светък. Да. И вижте друг кост купих с мен този гланц. Е това супер яко химикалче. Да пиша с него, да нямам грешки. Взимам се с гумичка, естествено. И този химикал също. И ето този също си го купих и е много як. Давам му 100 000 и всичките им давам до 100 000. Да. И на това лепил, но сега много е модерно. Ето бе. Лепил. Като котенце. Това се личи, че е коте. И гланцът също. Друго скупих. Взех си тетрадки, блокчета за рисуване. Химикалите и стички. И гланцът също. А вижте вчера кой си купих. Ето това химикалче, също е яко. Пиша с него. Значи този химикал ще го оставя вкъщи. Аз го слагам там. На бюрото ми. Това също. Значи когато слушаха гостята на всички химикали. За това, че сега... това не беше. И мисля, вчера си купих от тези фломастери. Даже узности толкова фякни. Мисля, още един химикал. Ето и тези фломастера. Показваме. И тази машинка. Миналата седмица си я купих. Ето. И тази книжка за оцветяване за 10 лева. Ето тази книжчица. И гланца днеска си го купих. И чао хора, това беше.